на мен лично ми омръзна да ни говорят по телевизора как ние вече сме богати, българин е станал богат, ние сме влезнали в клуба на богатите, защото, видите ли, заведенията били пълни, всичко живо ходило в Гърция на море, задръствания по границата, апартаменти се купуват, непрекъснато имотите върват нагоре. Това е една дълбока измама на либералите и демократите в България, защото ще ви дам пример с София, например. В нея живеят 2 милиона души, а всички седящи места по заведенията са 180 хиляди. И те не винаги са пълни, разбира се, т.е. говорим за половината. От това излиза, че 5% от населението реално посещава заведения, което е тази прослойка, която по принцип получава високо възнаграждение и е над средната класа. Те си постоянно в тези заведения. Всички останали българи ходим на заведения, когато имаме повод или празник. С гръцката граница ситуацията и с ходенето в Гърция на море, просто цените на нашото черноморие станаха непосилни. В Гърция 2 пъти по-ефтино. Да не говорим, че и там, когато ходиме на море, не ходиме всяка вечер на заведение. Там също има Lidl и техният Lidl, между другото, е по-ефтин от нашия Lidl. А с цените на имотите, тук основна вина носят банките. Защото те непрекъснато кредитират и създават изкуствен голям балон. Не може цената на една панелка в София да бъде на цената на жилище в Виена. Това рано или късно ще се спука и тогава гражданите не знам как ще обслужват кредитите. Просто това е безумие. Така че това е една дълбока и много изкривена опорка на либералната демокрация у нас.